С атрактивна програма посетителите на Дневния център за деца и младежи с умствена изостаналост Свети Йоан Златоуст във Варна отбелязаха настъпилата пролет. Подготвеното от тях и възпитателите им представление беше със състезателен характер. Те бяха разделени на 4 отбора: Палав ручей, гиздав чичопей, жужукащи пчелички и игрив капчук. 4-те категории, в които се състезаваха участниците, бяха естрада, стари градски песни, детски песнички и фолклор. Облечени в атрактивни костюми, те предизвикаха бурните аплодисменти на публиката, а жури оценяваше артистичните им заложби. Дневният център е създаден през 1992 година и е първият в страната от подобен тип. Капацитетът му е 40 места. Това са деца и младежи с синдром на Даун, с детска церебрална парализа, деца и младежи от аутистичния спектър и много редки генетични заболявания. За децата и младежите в Дневния център се грижат 16 души – специални педагози, психолог, логопед, социален работник, медицински специалисти, рехабилитатори. Държавно делегирана е дейността ни през Община Варна. Разчитаме и на помощта на Община Варна. Разбират ни, помагат ни също. Така че справяме се. Понякога по-трудно. Има по-трудни години. Надявам се тази да не е такава, но успяваме. В момента най-малкият посетител в центъра е на 6 години, а най-възрастният на 33.